Продължаваме с нещо, което всъщност се случва за първи път в България, а именно терапевтичен център, създаден за борба с дрогата само за жени. Той има нужда от средства, за да предоставя безплатно лечение на жени в риск. Кой стои зад създаването на център Анима? Какъв е пътят на изчистването на съзнанието и организма от наркотиците? За това разказват Василена Гръбчева и оператора Георги Найденов. Разказват го на фона на мрачната статистика, че двама от всеки 14 тинейджери, които употребяват наркотици, стават трайно зависими, а пък сред пристрастените жените са тези, които по-рядко търсят помощ в борбата с зависимостта. И между другото, как можете да помогнете на център Анима, за който ще разкаже Василена сега, информация за това можете да откриете на страницата на Нова телевизия, nova.bg. Мисля си за гнева. Помагам ми да се освободя. Лилия, жертва на дрогата, посяга към нея още в ученическите си години. Пристрастяването става постепенно. Сякаш, тъй като в самото начало е любопитството до някъде. След това вече става рутина и те повлича. Повличате надолу с бясна скорост и просто в един момент се събуждаш и ти вече не си ти. Няма те. Това не е истинското име, но историята ѝ е реална. А наркотиците и моментите, в които е губила себе си, са повече от годините ѝ. Амфетамини, екстазита, метамфетамин, всякакви видове. Не съм от хората, които употребяват само едно нещо. Започнах да чувам гласове, които ми казваха самоубий се. И беше ужасяващо, защото вътрешните ми гласове крещяха и не ми даваха спокойствие. И се чувствах виновна, беше ме срам от това, което съм. Лилия намира спасението в център Ново начало, където среща Калин, психолог-консултант. Чувах гласове, виждах хора, тотално груби връзка с реалността. Аз съм присъствал и тук седи, говори с още двама човека, които няма в стаята и ме убеждава, че аз мога да ги видя. Така Калин си спомня първият път, в който вижда Лили. Терапията, на която се подлага, спасява момичето от демоните в главата й. С употребата на изживяване лъжливо момент. Ние също не го изживяваме пълноценно. Борбата с наркотиците води в центъра и Александър. Най-честото злоупотреба ми беше марихуана ежедневно. Какво ти даваше? Ами някакво завидно спокойствие, което беше като иллюзорно балончик. Благодарение на Калин, Александър се освобождава от своята зависимост. В момента той е консултант в център Анима и помага на другите поели по неговия грешен път. Обикновено се мигат. Ние тук не говорим само за едно лечение, за една рехабилитация. Ние говорим за една тотална личностна промяна. Момичетата взимат много по-трудно решение да се лекуват. Много от момичетата се обръщат към метадонови програми и започнаха се появяват метадонови бебета. Според Калин, метадоновите програми не могат да освободят зависимите от хватката на дрогата. Повечето метадонови програми по никакъв начин не намаляват употребата. Предоставят условия те да търгуват с метадона, който получават. Желанието на Калин и Александър е да помогнат на колкото се може повече жени, защото в центъра обръщат внимание най-вече на тях. Терапията там всъщност е всички живеят като едно голямо семейство, което има една цел. Учим се да общуваме. Арт-терапията е инструмент, чрез който може да се освободиш. Може, например, да се нарисуваш себе си или самата зависимост, да я видиш от друг ъгъл, да си поговорите. А разделянето на зависимите на жени и мъже не е случайно, а ключово за лечението. Така се ограничава създаването на нездрави интимни взаимоотношения по време на лечението. Примерно в дневния център, нали, нямаме хероинови деца, които да употребяват хероин. Всичките са на синтетична дрога. Самфети, метамфетамин, екстази. 90% от наркозависимите в България употребяват синтетична дрога. Принципно от обикновените конвенционалните тестове за психоактивни вещества не се хващат и закон не мога да направи нищо от тях. От колко време вече не си използвал наркотици? Над 3 години.
статистиката, на всеки 14 тинейджери, които взимат наркотици, двама остават трайно зависими. В един момент ежедневието и живота ми и моята основна най-съкровенна цел беше да употребявам. И се събуждах с тази мисъл, влягах си с тази мисъл. Това ми беше мотивиращата сила. И просто е така да си друскам. След една ударна доза стигнах до там, че бягах и слънчев бряг обезумяла и просто си мислех, че ме преследват. Просто се криех. Много моменти съм била на ръба. Дори след края на лечението Лили може отново да се върне в центъра, ако има нужда от съвет, подкрепа, топлина. По никакъв начин не губим контакт с хората, които са напуснали нашата програма. И така, деца казва, ние създаваме една общност, която всеки е добре дошъл. Това е идеята, да има постоянно подкрепеща среда. Целият етап на лечение на един зависим е около 9000 лева. Сума непосилна за много хора. Един курс на програмата трае 9 месеца, а групата е от 8 жени. Искаме от тези 8 места, поне 3 места, да са безплатни. А за да са безплатни, центърът има нужда от финансова помощ. Стартира кампания за набиране на средства, а зад нея застава Маги Бадер, мис Плеймей. Имах съученички, които употребяваха наркотици, една от които, за съжаление, е между живите вече. И така това ми е останало дълбоко в съзнанието и смятам, че тези хора трябва да бъдат подкрепени и трябва да им се даде гласност. Ще работим с опиатна зависимост, синтетичните зависимости и ще работим с анорексия и булимия. Аз не съм терапевт. По-скоро съм като пътен знак. Показвам пътя, но човека сам се опитва да стигне до себе си навътре. Ние имаме много важно мото. Аз мога, но не мога сам. Лилия вече може и сама да мечтае. Мечтая да изразявам себе си. Да пътувам, да чувствам вътрешния си глас. За Събуди се, Василена Гръбчева.